Здравейте, хора! Само да ви кажа, то с който трябваше да започне това видео, Митко, го няма от 2 дена. И някакъв хорер ми се пише как се пише. Не го знам, ми праща само такива бележки. Приятелите в изоставена къща на края на селото. Мисля, че ето това е изоставената къща. И те, според мен ето с който пише бележките е Митко. Не знам, хора, не знам. Сега оставам ви тук. Аз отивам да видя таковата, вътре дали е Митко. Да знам дали да таковам. Оставам вас тук. Тръгвам. Митко! Хора, някой ми затвори статива. Някой ми го събори. Аз тук що влязах вътре. Какво става тук, бе? Хора, какво става тук? Докато не намеря Митко, този видео няма да се... Какво става, бе? Не ме интересува, това се случва посред бял ден. Докато не намеря Митко, той видео няма да приключи. Някой чука. Хорерор! Бате ти, адекватен ли си, бе? 2 дена, вижте го. 2 дена тук. Ма ти ли ми писаш тези бележки? Да. Не, човек, ти не си добре. Хора, намерихме Митко, видеото приключва. Много кратко. Ма тебе тук да докараха и те заключиха или ти сам таковаш? Тогава има заключиха. Който заключиха, видя ли му лицето? А? Видя ли му лицето? Да. Какво му беше лицето? Не знам. Как ти няма да знаеш, че? Беше с една маска. Ма каква маска? Черна и той дойде тук, заключи ма. Аз викам, помощ, стоя тук и ти влизаш и аз те гледам. Как ще е заключил, като вратата беше отключила? Той май се оставил ключовите тук. Давай, да съм беган. Той е място. Хора, искам само да ви покажа какво става тук. Какво ми прави снимката тук? Хора, какво ми прави снимката тук? Не, брат, дай да се изчезвам. Виж има нож. Да, знам, аз за това казвам да се изчезвам и от тук, че... Давай да се бягаме от тук. Хора, видеото приключва. Чао!